Посетителите на регионалната библиотека Пейо Яворов в Бургас могат да използват времето си там, като се докоснат до една опасна красота. Така се казва вълнуващата изложба, която представя произведения на 31 световно известни творци – жени, сред които са и 10 българки. Изложбата «Опасна красота» е уникална наистина. Причините са няколко. Първата е творците, жените творци от цял свят, световно известни, жени, които се борят за независимост и за всякакви каузи. А втората много важна причина е, че изложбата е тук, в Бургас, в регионална библиотека Яворов. И това го казвам не само като комплимент към Бургас, а и с благодарност към куратора Стефан Стоянов, който за втори път избира нашия град, за да направи тук нещо толкова уникално, да доведе творци, които са наистина на световно ниво, които заслужават внимание. И другото, което искам да кажа, е, че благодарение и на община Бургас, на спомоществователството, на това, че тук има атмосфера, оказа се, че това е много важно да се привличат творци. Експозицията е колаборация от видеоинсталации, снимки, скулптури и живописни платна. Нейн куратор е световно известният галерист от Нью-Йорк Стефан Стоянов. Той стои зад успешните изяви на мнозина известни творци. Защо опасна красота? Този въпрос е много интересен и смятам, че всеки... Аз имам своя отговор, но нека зрителите да си направят и да си дадат своя отговор, защото жените сме доста опасни, а жените творци са още по-опасни. Както казах, всяка от тях има кауза и се бори по различен начин за своята кауза. Някои много нежно, други с отрязани глави, които държат в колене на коленете си. Изобщо жената е опасна, а жената в изкуството е изключително опасна, особено когато е безкрайно талантлива. Експозицията е заела двете изложбени зали на Центъра за съвременно изкуство и библиотека, но е жива и непрекъснато се променя, обновява и размества. Предвидено е да се разпръснат творби в коридорите, а също и в отдел изкуство. Изложбата остава на разположение на публиката до края на август.